Ново начало след 40 години. Ще ти кажа нещо, което никой не обича да чува. След 40 не остаряваш, помъдряваш. Имаш нужда от ново начало. Просто защото не можеш да живееш повече срещу себе си. Тялото ти алармира с безсъние, с умора, подуване, качваш килограми от въздуха, болки, сърцебиене, тревожност. И тук идва въпроса. Измори ли се да бъдеш силна? И ако отговорът ти е да и усещаш как живота ти се изплъзва и загубваш радостта, дошъл е момента да кажеш стоп. Да спреш да търпиш, да спреш да угаждаш, да спреш да преглъщаш болката, негативните емоции и да ги задържаш в себе си. Да спреш да се преструваш, че всичко е наред. И да спреш да се страхуваш, да надникнеш дълбоко в себе си, защото само тогава можеш да се освободиш от всички негативни емоции. Но знаеш ли кое е най-страшното? Че много хора ще ти кажат, това е нормално, това е от годините, просто остаряваш. Не е нормално. Защото симптомите, те са послания. И ако не умееш да ги разчетеш, а ги пренебрегваш, тялото ще ти изпраща още и все по-силни симптоми. И ако усещаш, че нещо в теб се разпада, че имаш нужда от цялостна промяна, че не можеш повече да живееш както до сега, имаш нужда от голяма трансформация. Запиши се за безплатна 15-минутна консултация с мен от линка за Facebook над това видео, а за TikTok напиши думата «Искам» и ще ти дам изпитано и дългосрочно решение. Сподели това видео до твои приятелки, познати на 40+, последвай ме и бъди здрава!